хора, днес ще пробваме ето тези. Това е с вкус на малина. Не съм пробвала такива до сега и вижте, мисля, че трябва да се бели, така че да. А във втора част ще пробваме ето тези с банан. Така че нека да отваряме ето тези. Ще ги... Добре. Надяваме, че се отвориха. Добре, чакайте, че не мога да ги отворя нещо. Хоп, чакайте. Вижте. Чакайте, че да се залепили. Добре, нищо. О, вижте го как изглежда. Чакайте. Много сладко някакво. Така че нека да го пробваме. Не знам, не ми изглежда много да се бели, но както да е. Не е лошо. Мислех си, че няма да бъде толкова вкусно, но не е лошо. Може и да се бели всъщност. Чакайте да пробвам. Не знам. И двете ми ръце лепкат, така че не знам. Мисля, че не се бели, но пак са вкусни. Така че взема още едно. Обаче изглеждат много сладко. В смисъл готини са. На вкус също. Така да паляме ги. И време да пробваме ето това. Чакайте. Ще се върна като го отворя. Отворих го ето. Само го... О, вижте го! Не се вижда много добре, но прилича наистина на ягодка. Много е сладко, така че нека да го пробваме. Леко да не капне. Не е лошо, хубаво е. Ето това пълнещето има някакъв по-кисел вкус, който на мен много ми харесва. Защото аз обичаме кисело. Така че на днешното пробване на това и това му давам 8 от 10. Така че да. Чао и до втора част.